Здравейте, приятели! Този канал не е насочен само към любопитните факти към историята. Той е насочен и към поуката от миналото, защото бъдещето, това е миналото, което предстои да се случи. А миналото е бъдещето, което е било в този канал. Ще разискваме случки от миналото и как те се доближават до живота на днешните хора и каква е поуката, какво трябва да направим и какво да не направим, за да живеем по-добре. Получавай се кисе от техните грешки и избягвайки тях. В днешното кратко видео ще ви разкажем за историята на цар Самуил и красивата Биляна. Разбира се, вие може също да давате идеи в коментарите кой е бил цар Самуил. Може би всички знаят, а някой не. Той е син на комит Никола, който е бил главният комит на Преславския двор и на царете в България. Цар Самуил първоначално е комитопол, син на комит, но за него и за тази му роля в друго видео относно любовта му с Биляна, докато върви неговата роля като комитопоболярен цар и така нататък. Той има една любовта му е Биляна. Тя е била внучка на дедът Дамян. Дедът, това е нарицателно за човек, който се е издигнал при богомилите. Богомилите, това са били хора преследвани от религиозната власт, както и от църковна-царската, което е свързана, но Самуил, въпреки че е бил срещу тях, от време на време е ходил в мелницата на девет Дамян и в мен се надежда с Дамян се запознал с Биляна, влюбил се в нея и започнал да се вижда с нея, дори след като станал от цар е продължил да бъде с нея. Но какво се случва, понеже тогава браковете са били по сметка, той си имал жена Гъркиния, тя не одобрява връзката, разбира се, но той в душата си отдавна е бил разведен с жена си и обичал много Биляна, но тяхната любов не дава чак такива хубави плодове, по-скоро е дала тъга, мъка и скръб, защото Биляна му ражда дете, но те са скрити, те живеят скрити от него. В един момент той прави големи дворци в Преспа за Биляна, а жена му разбира Гъркинята, ядосва се, защото за нея няма нищо хубаво. Тя стои в студената къща в Охрид и там, където е починала и майката на Самуил, и мрази тази къща, а пък Самуил при нас със столицата в Охрид, въпреки че много хора не искали, но той казвал, че това е много хубава столица, много хубав град за столица. Всъщност, когато разбрала жена му за тях, нейните братя отишли да убият Биляна, те стреляли по нея с лък, но тя станала парализирана и заедно с детето на Самуил отишла да живее в една скрита гора, наблюдавана от един свещеник, който от време на време имал тайни помисли към нея, за които вероятно съжалявам. Все пак е бил свещеник, само и друго е търсил, накрая разбрал къде е отишъл, който е намерил, отивам реал в ръцете му, оттам идва и повече. На това място има риба с особено излъчване, особен цвят от сълзите на цар Самуил. Той заплакал за Биляна там, когато това се случило. Каква е поуката? Поуката е, че когато обичате някого, трябва да бъдат искрени своите чувства, трябва да бъдете откровени към партньора си, трябва да му кажете, защото от любов злоба или просто от злоба за пренебрегване, дори и жена му да не го обличава, но зло по това небрегване могат да се извършат много лоши неща. За да не се стига до тази злоба, по-добре да поставите нещата, да кажете каквото трябва и да се приключи, защото така поне вие ще бъде до половинката си и ще може да я защитите, а когато вие се криете, те ще ви дебнат, ще издебнат, когато тя е сама, ще я нападнат, защото вие не сте обявили официална връзката си и се криете, когато сте с човека, когато обичате. Няма нужда да се криете, разбира се, че има риск, но риска няма да е толкова голям той да бъде наранен. Затова очаквайте още видеа с полка, свързани с нашата история и със световната история. В някое от следващите видеа ще разкажем и за любовта на дъщеря му с сръбския княз.